полъхва доста. Приятничко е, но в големите жеги нека да има малко вятър. Може да поразгоди. Слънцето се скри, не е толкова тъмно, колкото изглежда на камерата. Все още си е нормално видео, личи се там, където все още огрява. Ще е светло. 7:40. Ще имаме там на камъните да поснеме малко. Много красиво. Имаше някакъв път, не мога да се сетя обаче. Отгоре ли се слизаше, как беше? Ще видим. С въдички ли са там? Някаква хватка. Къде ти? Само бръмчат тук 2 дни тия хеликоптери. Не мога да пусна дрона. Някакви учения ли имало, какво имало, иди го разбери. Казаха, че не е много безопасно. Аз се пуска дрона, пък се иска да направи хубави кадри. От тук и от южния плаж. Как се да е. Красиво е. Ей къде слънцето се скрива. Заливчето. Приятно, полъхва. Комарите ще излезнат след половина-1 час. И ще се почне от всякъде. Затова се нося репелент. Сега сигурно ще се изложа пред фотографите, ще се вижда тая дългата ми сянка. Обаче, какво да направим? Те. Тия партизански пътечки не съм минавал. Искам да спестя някой друг метър. Просто да обикалям там целия център. Да отида до магазинчето. Тук би трябвало по някакъв начин да има някакъв път. Ама как е, що е, нищо няма да кажа. Това ще видим. Тук съм снимал с дрона. Ще не ми говори. Трябва някъде наблизо да е оная църква, не църква, онова заведение там с чалгите.
Воеводите или ко беше там? Тия грозни колони отгоре. Не знам как ги правят. Куда може да се излезе? Някакво старо хотелче, старо строителство, имат си някакво очарование, въпреки че много интересно, едно нагоре, едно надолу. Това правят. Отивам към центъра. Тук е тая изоставената сграда, дето са катирушките отпреди. Така. А там пък има картинг. Да не отидем да покараме и картинг. Така колко дървета са отишли. Са изсекли гората, явно пътли ще правят. Какво е? Тук имаше тоалетни. До миналата година имаше някакви безплатни тоалетни. Кога са работили клани, ети колко много място. Това всичкото беше такава гора, като отстрани. Изсечено е отстрани къде са кръвчета и части от деня. Тук от тази страна са фърлили клоните. Много дървета, много чудо. Такива хубави големи. Беше толкова гъсто, направо не може да се мине. Ама решили са си нещо, направили са го. Това е. Сега се прибираме към къмпинга. Много интересно, естествено, че не виждам туалетни тук. А както да е. Отиваме. 8:20. Ето къде е къмпинга. Отстрани за паркирани коли. Тук също. Отсреща там, където беше капанчето. Дълги години сега са го направили нещо като забавен кът. Там са си гризи такива неща. Но не е голяма загуба, тъй като честно казано последните години не ми е харесвало капанчето. Не се справяха добре. Може да имат волни хора, ама аз не съм от тях. Това са актуалните цени. 25 лева малка палатка, 30 лева голяма. Някъде е магазинчето. Добре е станало. Нека.
Това вижда. Spaceship. Space on the sea. Beautiful, right? Yes, beautiful, yes. Space. Last year I shot it with my drone, but in other direction, at Le Mans. Le Mans. Yes, beach at Le Mans, yes. Пристанището на Приморско. Так много слънцето залязва е там. Зад оне възвишение. Тук е приятно прохладно, най-накрая тук след този дълъг ден. Тия жеги, работи и истории, най-накрая да стане малко хладничко. Бръскова е вода по лодката. Бръскова е вода по лодката, вика. Не, ама, това е... Утре си ми. Спестители на плажа. Къде е цацичка. И ударим някоя биричка от истинската. Цапнахме едно хубаво на заведението. Да похвалим плажното заведение тук пред Китян. Много вкусно. Спагети болонезе, направя един път. Дано да има и утре. Днеска дълго си избрах. Сега ще изчакам малко плажния крем да постои и да попие и после влизаме в водата. Ето каквото ми остана от цапчета. Бомбон. На китайския ресторант. Къде са и кълбазаните?
Кълпазаните. Да, и кълпазаните къде са? Каменица за къде беше за вас? За мен, да. Благодаря. Фанта? Още едно меню може ли, че се забавяха с разглеждането да имам, да видим меню? От едното и още едно от друго. Те. Ма това ти е чайка фарма, а пък мога ли това да видя Не. откъде? Той и не, но и не. От България ли това ли това? Те да ги знам. Едното е българското и в Англия. Там се държи. Кое вам се държи? Чайка фарма, не? Хинса. Не за това. Там Скоро за някой глупо нещо от това. на Франция, това лекарство е от Франция. на Ке сме тук на Китян. Направо пише Франция, нали?